Здравейте, гладиатори! Днес пробвах тренировката на Крис Бъмстед за гърди, рамо и трицепс, бутаща тренировка. В началото, като я видях, бях малко скептично настроен, но сега след като я изпълних, доста ми хареса. Ако мислите, че и на вас ще ви е интересно, останете за да видите упражненията. Първото упражнение, с което започва бутащата си тренировка Крис, е избутване на щанга от ляг за гърди, като се старая да изпълнява упражнението правилно. Загрява една серия с лоста, оттам има две, в които вече последователно слага още тежести, докато накрая стига до две вече истински работни серии и се стреми да ги прави с тежест, която да прави по 8 повторения, на която да стига до отказ или да е близо до него. Хватът тук е с среден хват, не е много широко, както в миналата тренировка, която ви показах на Арнолд. По-скоро среден хват, нормален хват, бавно, концентрирано изпълнение. Все пак се опитваме да натоварим гърдите, а не се опитваме да си задоволим егото, като избутаме с неправилна техника много тежести. Тук си направих аз две загряващи с лоста, последователно две серии, в които леко по леко качих тежестта и стигнах до последните две работни серии, които направих по 8-9 повторения. Това ми беше горе-долу до отказ. И виждате, бавно, концентрирано изпълнение. Плешките се стягат една към друга, раменете седат плътно залепени до лежанката, не ги отлепяме, за да може по този начин най-голямата част от натоварването да бъде в гърдите. Все пак това упражнение го изпълняваме, за да тренираме гърди. И след като изпълним 4-те серии от лежанката, преминаваме към следващото упражнение. Раменна преса пред главата или военна преса, кое както си му казва. Тук сериите ще бъдат 4, като пак леко по леко увеличаваме тежестта. Тук всъщност загряващите серии не съм ги снимал. Интересно, което Крис казва за военната преса е, че той самият не я прави с прекалено тежко, защото ще трябва да вкара читинг в упражнението. А при това упражнение читингът идва най-вече от кръста и няма смисъл да натоварваме кръста излишно и да се контузиме. Тук и аз мога да вметна, че според мен здравето е най-важно. Какъв е смисъл да дигаме с тежко и да си смеляме гръбнака и прешлените и след това си изкривим и стойка, да ни боли кръста и така нататък. Тук вече сме направили едно упражнение за гърди и едно за рамо, предно рамо по-скоро, ако трябва да сме точни. Тук отново се стремим в правилното изпълнение на упражнението. Нищо друго не ни интересува. И преминаваме към следващото упражнение. То ще бъде за трицепс. Трицепсово разгъване с въжето. Като между другото го видях, че той го прави така. Леко се дърпа назад. Което, че разбира се, не е грешно. Много хора казват, че трябва въжето да отива право надолу и по този начин също много добре се усеща. А тук, между другото, сега комбинираме две упражнения. Едното е това, което виждате за трицепс и след него, вместо да починем и да направим отново една серия за трицепс, почваме да правим странично рамо, като вместо да го правим с дискове, с дъмбели го изпълняваме с дискове. Тук изпъчени гърди, рамената седат ниско долу, по време на движението не дигаме рамената нагоре, за да не стягаме трапеца.
И след това отново трицепс, нали, почиваме минутка-две, кой колкото иска. Отново правим една серия за трицепс, като вече може да увеличим и тежестта, разбира се. След което отново една серия за странично рамо, странично разгъване с дискове. Отдавна не го бях правил така с дискове, между другото. Добре, че изгледах това видео за бутащата тренировка на Крис Бъмстед и се сетих отново да го правя. Брутално се усеща, доста по-добре отколкото с дъмбелите, ако трябва да съм честен. И след това отново една серия за трицепс, след като сме си починали малко. Този път снимах от другата страна да се види малко и левия трицепс. И завършваме с последно разгъване странично с дискове за страничната част на рамото. И след това ще продължим напред с тренировката. И преминаваме към следващото упражнение. Cable Flies. Като той го изпълнява това на специална машина, на която е седнал и отстрани хваща двете ръкохватки. Но ако нямате такава машина в залата, ето показвам ви вариант, по който може да го изпълните. Докарвате си пейката между двата долни скрипеца и действате. Това упражнение и друг път съм го показвал в мои тренировки и мога да кажа, че е едно доста добро упражнение. Много добра алтернатива на флай с дъмбели, като си има и своите преимущества, между другото. Тук правим 3-4 серии. И преминаваме към следващото упражнение. Странично разгъване за рамо на долен скрипец с една ръка. Като тук, между другото, се опитвам да го изпълня, както видях, че той го прави в неговата тренировка. Виждате лек наклон. Самата ръкохватка идва малко пред тялото и краката се прави един до друг. Защото най-вероятно сте виждали, много хора слагат, примерно да кажем, десния крак, леко го вкарват навътре, за да може да стане по-голям наклона. Но той го прави така, по този начин. Като и ръкохватката седи малко пред тялото. Добро упражнението със сигурност. И като че ли по този начин, като се прави, някак си не се усеща толкова тежестта. В смисъл, така правя повече повторения, отколкото ако го направя по начина, по който аз си го изпълнявам по принцип. И тук правим по още 3 серии общо на ръка и преминаваме към последното упражнение. Кофички. Той тук ги изпълняваше на асансьор, но аз нямам асансьор в залата и вместо това използвам един ластик, който върши перфектна работа. Тук целта е да се направят повече бройки, да може вече така накрая да изпомпим хубаво. Гърдите, трицепса, дори и предното рамо. Знаете, че и то влиза в кофичките. Тук ви казвам, нали, целта е да направим повече бройки, затова не го правим напълно със собствено тегло, ами с помощ. Дали ще е на асансьор, дали ще е с ластик. И двата варианта стават. Сериите на кофичките ще бъдат 4,
Като спомням си, че преди съм правил така с ластик. Нали, по принцип предпочитам да го правя със собствена тежест или дори да сложа още малко тежести допълнителни. Но конкретно след тази тренировка, тези 4 серии ми дойдоха много добре. Просто много голямо напомпване имаше. Като разбира се, тук се стремим да използваме, нали, главно гърдите и трицепса, за да избутваме, да мога да ги доизпомпаме, а не просто някакви бързи повторения, в които да гоним бройка. И тук идва и края на видеото. Ето как се понапомпах. Гърдите са добре, рамото се понапомпа, трицепса не го стегнах да се види. И това е, пичове. Не взимайте стероиди, абонирайте се за канала и до следващия път.